преминали сте успешно курса UI Design Fundamentals или пък искате да надградите вашите умения в сферата на интерфейс дизайн или по-конкретно дизайн системи, не търсете повече, на правилното място сте. Здравейте, казвам се Добрян Добрев и работя в сферата на UX дизайн от вече над 10 години. Моя професионален път ме преведе през различни компании и продукти, като сега работя като старши продуктов дизайнер за VMware. Освен да преподавам, съм имал честта да излизам на различни сцени на конференции, като това нещо ми позволи да обиколя целия свят от Австрия та чак до Индия. Този курс органично надгражда положените основи, като по-конкретно ще ни потопи в дебрите на UI дизайн системи. Ще вникнем в същина от какво се състои една дизайн система, какви преимущества ни дава и как да изградим такава от нулата. По-конкретно ще поговорим за дизайн токени и компоненти, гридове и композиции, оформяне и групиране на компоненти в общи модели за навигация и интеракция. Но също така ще си поговорим как да изградим икони и илюстрации в нашата дизайн система, каква роля играе анимацията и микроинтеракциите в нашите интерфейси и как да визуализираме данни оптимално, а не на последно място, как можем да автоматизираме процеса на изграждане на една дизайн система. С усвоените знания и умения, вие ще можете да изградите една цялостна дизайн система, която играе ключова роля във вашите интерфейси и продукти. Ако това ви звучи интригуващо, ви очаквам в курса UI Design Systems в Softonic Creative.